Уважаеми зрители, една от най-големите легенди в бойните изкуства, разбира се, е Брус Ли. Много млади хора са си мечтали да бъдат като тази велика легенда. Тая вечер мой гост ще бъде един човек, който се обучава при учителя на Брус Ли. Представям ви майстора на бойните изкуства Нино Бернардо! Добър вечер. Как си? Добре, добре. Откъде си ти всъщност? Къде си роден? Хонг-Конг. В Хонг-Конг. Направен съм в Хонг-Конг. Направо в Хонг-Конг. А докато беше още английска колония, не? Да, точно когато беше все още Сега различно ли е, след като вече китайците взеха обратно Хонг-Конг към Китай? Да, когато аз бях роден там. А сега съм комунист, преди бях британец. Значи аз си made in China. So now you're made in China. Да, точно така, сега съм made in China. Добре, колко си години? How old are you? I'm 65. 65 години и почти 10 дни. А защо се казваш Нино Бернардо? Това звучи италиански това. Да, наистина. Интересно име, наистина така. Истината е, баща ми е наполовина филипинец, наполовина от Каталония, а той е бил роден в Филипините. Майка ми е наполовина китайка, наполовинка от Филипините. Тя е родена в Китай. И по някакъв начин те ме направиха в Хонг-Конг. Нищо не разбрах. I didn't understand anything. И аз нищо не разбирах, но ето сега съм тук. Какво значи шифу? What does shifu mean? Well, shifu is Mandarin. Шифу е мандарин произношението. Означава учител. Or guru. Или гуру. А защо реши да се занимаваш с Why бойни did you изкуства? decide to do martial arts, to be involved? Oh, pretty much from my own insecurity. Заради моята собствена несигурност, която имах. Какво означава несигурност? Страхувал си се от някакви хора, някаква банда? No. I thought that аз мислех, че ако аз се науча как да правя кунг-фу, мога да, ако се наложи да нараня някой. И наложи ли се? Did it have to? Did you need to? Открих, че много по-лесно, ако станеш част от ръгби на клуб, или ръгбист, to be a ръгбист, или с футбол да се занимаваш. Правиш в България? What are you doing in Bulgaria? Имах семинар в това бойно изкуство, което аз преподавам. Какво е това? Wing Chun. What is it? Wing Chun. Wing Chun означава вечна пролет. Звучи като нещо на Вивалди. It sounds like something like Vivaldi. Да, може да звучи като музика. Да, мисля, че означава нещо, едно такава вечна невинност, постоянна невинност. Означава вечна невинност, а същевременно да биеш хора. Да, аз точно не бия хора. Ти точно не биеш хора. You don't beat up people, exactly. Не, интересното нещо за това е, ние изучаваме начина, по който се държим. Не знам за всички останали хора, но за себе си, когато аз се ядосвам, става много глупав. И аз съм така. I'm the same way. Много често оглупявам. Often I get very stupid. Поздравления, едни и същи сме. И когато съм уплашен, ставам опасен. Така че когато съм уплашен и също така гневен, ставам един опасен идиот. Но какво се случва, ако аз съм опасен идиот и имам познания как да наранявам хора така научно? Имаме един нов проблем тук. Между другото, аз едно откривам, все едно говориш за мен. Не, аз съм същия. Наистина. Абсолютно същите емоции. Когато съм ядосан, ставам глупав, когато съм оплашен, ставам опасен. Абсолютно едно към едно. Трябва да почна да тренирам това, което ти преподаваш. По-добре, аз бих... Сега ще бъда още по-известна, защото се преподавам на известния Слави. Добре дошъл си. И продължи нататък. Okay, continue.
Аз поглеждам на тази система последния начин, като система, която помага като управление на гнева, на менеджмент. Това е една игра, която играеш. И както всяка друга игра, има такива инциденти, има риска, за да се случат инциденти. И можеш само да играеш тази игра с приятел. Защото ако направиш прекалено много грешки, ставаш гневен и започвате наистина да се борите един с друг наистина. И това, което се случва, че ние се опитваме да провокираме този гняв един в друг и да ги накараме да бъдем един други, да бъдем глупави. И веднъж след като си такъв гневен и ставаш глупав, изведнъж се опитваш да бъдеш интелигентен в едно и също време. И значи тук е предизвикателството да запазиш. Самоконтрола как тренираш? What about the self-control? How do you train that? Просто това е един курс, така, който... Аз карам кола в София. I'm driving a car in Sofia. За да си тренирам самоконтрол. Непрекъснато има идиоти. Когато аз се учих да карам кола, моят учител ми каза, когато тръгнеш по този път, внимавай от този идиот, защото той не знае, че има друг идиот, който идва от този път. Защо тук има китара? Очаквах, че ще има нещо друго. Другата, всъщност тази я изпрах и тя се сви, китарата ми. Човече, ти си кунг-фу. Не си музикант. Ти играеш кунг-фу. Плашиш хора. С бръсната глава си. Като Шаолин. Окей, then I go. Ще направя така. Защо свириш на тази гитара? Аз имам също така китара, но не мога да свиря на нея. Дай моята китара. Аз имам такава китара, но не мога да свиря на нея. Не мога, ти можеш да свириш. Това е също, нали? Да, хубава е, тая е хубава. Коя е по-хубава? Which one is better? Твоята е по-хубава. Подарявам ти. It's yours. Yes, of course. Знаеш ли къде купих тази гитара? Аз я купих, не се смееш, защото аз я купих за Цветан Недялков и я купих от един от най-добрите лютиери в Испания. Там правят най-страхотните китари в Испания. И аз я купих тази гитара с мисълта, че Цветан Недялков свири на нея. Той погледна и каза, тая е точно за тебе. От тогава аз не съм свирил на нея. Сериозно говоря. Цветан е велик китарист, но не иска да свири на тази гитара. Тя е правена наистина от много добър лютиера в Испания, ти я подарявам на тебе. Ти ще свириш на нея, след като виждам, че можеш да свириш, да я подаря на човек, който е толкова голям шоумен и играе така добре кунг-фу. Добре, искам да направиш демонстрация с кунг-фу, защото хората ще решат, че съм поканил някой китарист. Подарява ми си китари, свири ми си, пее ми си. По-хубаво да направим демонстрация за това колко добър кунг-фу. Искаш да демонстрирам кунг-фу, така ли? Точно това искам. Ще можеш ли да се справиш? Да, трябва ми моя приятел да дойде. Моята жертва. Някой, който се биеш. Да, ето идва някой момче. И той не прилича много на кунг-фу. Подънки с това. Хора, вие ми разваляте представата за кунг-фу. Трябва да сте с сини кимона. Тук са сини специални цървули. Сини на вълща. Да правите тигър срещу дракон. А не да ми се появявате сега едно сте градски. Ти да ми пееш на укулеле, да ми свириш на китара. Добра си специалната пижама. Да, добре. Yes, разбрах. Какво ще правите? Това е една игра, в която използваме ръцете си. Как се казва тази игра? What's it called, this game? Трябва да научиме така ръцете, как да направим. Ако вземем тази ръка и ако така я махна, той ще ме удари. Ако имам двете ръце и аз отдръпна, той ще ме удари. Така че аз не мога да го пусна. Ако аз се опитам, не дай да правиш сега нещо. Ако аз се опитам да го ударя тук, вместо да спре моята ръка, той ще ме удари в лицето. Ако той ме върне назад, така той няма да може. Ако на мен ми направи така, гледай, веднага си го пращам тук. Защото ти си голям такъв. Защото съм голям. Чакай да минем от тук, за да гледат зрителите. Той има щупени и няма зъби и няма вече са му щупени ребрата. Това не е добре. Това не е добра обмяна. Добре.
Готов ли си да го прибиеш? Когато съм в игра такава, аз гледам и... Как се нарича тази техника? What's it called? What's it called? What's the name of this? This is called Chisao. Sometimes I can hurt his По hand някой път by може doing така that. да не го нараня, по някой път чакам ръката му да дойде и правя така. Разбираш ли? Or Много си sometimes бърз I за You're can very шишки. fast for 65 years. И аз така го взимам. О! Я го направи пак! Can you do it again? Sorry, guys. Защото аз така си щупих кръка в банята. This is how Ще разказвам, че сме се били с тебе и ти си ме шибнал така, аз съм си щупил кръка. Щеш да е много по-героично, без че изплюш в банята като... И аз днеска почти се подхлъзнах и на улицата. Банята е много опасно място, да знаеш. На улицата в България има лед на българска улица? Не си ли? There is ice on the street, really. In Bulgaria. Да. Не. Ти си минал си някъде, не. Това не е вярно. В София няма лед, когато върви снег. На зимата никога не ни изненадва. The winter never surprises us. Никога. In Sofia. Вие в Хонг-Конг имате ли зима? Do you have a winter in Hong Kong? Do I have? Winter in Hong Kong. Yes. Да. Стига бе. Вие там имате само But дъжд it's в Хонг-Конг. like a Bulgarian summer. Но като българското лято. Да, ето, виждаш ли? Exactly. Да, виждаш ли? Ти не си виждал сняг. I saw something amazing Видях today. нещо невероятно днес. Къде, в България? Where in Bulgaria? I saw a cat Видях едно коте, dig a hole in the което snow, изкопа дупка в снега, shit in the hole, изака се в дупката и след това си покри дупката. you're supposed to say, Тя ти трябвало да кажеш следното. All cats do that. Всички котки правят такова нещо. Всички котки правят така в All България. cats do that in Bulgaria. With a shovel? Ама с лопата ли? Работят в С чистотата, лопата всички ли? котки. Oh, the cats. He says they work. Страхотна демонстрация. Great demonstration. Да не си забравиш китарата. Don't Китарата ми е forget your подарък. Ти между другото за първ път ли си в guitar. България? By the way, is your first time in Bulgaria? no. Не ми е първия път. Хареса ти България? You like Bulgaria? Да няма някой. Престани да престъпваш, ще бият. Тръгвай. Благодаря ти. Благодаря. И си здрав. Често ли си го бил това момче? Do you beat him often, this guy? No. Не. He's not Too hurt bad. at all. Не, той изобщо не е наранен. Аз просто показах това, което може да бъде направено. Той може на мен това да ми го направи. Не, ти си много добър. No, you're very good. До 65 години. 65 years old. Well, not bad, is it? Не е зле. Not bad for a Chinaman. Не е зле от Китай. Що? Вие живеете по-дълго ли? You live longer, right? Do you live longer, Chinese people? I have lived this, I don't know. Не знам. Как се чувстваш на 65? How do you feel when you're 65? When I'm 64, no, 65. I'm 65, I don't know. I feel Не знам, чувствам се добре. I feel good. I feel Добре good. изглеждаш. And you I look feel good. the same as I Чувствам was. се също. Да, По look същия good. начин. Добре ли изглежда? Много си готин. Yeah, you're very cool. Чакай само да кажеш на уважаеми зрители, в България той е по покана на кунг-фу клуб Сюангуей. Какво значи това Сюангуей? What does Shuangwei mean? The name of the club. Ask Bobby, because I don't Боби, know. може би трябва да кажа, защото аз не знам точно. Боби, ела кажи какво е Сюангуей. О, ела и тичаш даже. Oh, Трябваше you're да паднеш running още too. веднъж. Be careful. Само секундичка. Какво е Сюангуей? What is Shuangwei? Черна костенурка или тъмен воин, това е пазителя на севера в китайската митология. Затова го избрахме за наш патрон. Само една черна костенурка може да победи друга черна костенурка. Много готин е този пич. Радвам се, че мога да се учи от него. Да, голям и много широко, как да кажа, с много хубаво чувство за хумор. Това е толкова хубаво, такива хора да ни Да, гостуват. с такива широки движения умита. Да, много добре те гътна, между другото. Заболя ли те дупето? Не само мен, ами малко ръка. Малко, защото ми е така, ще го направя по-меко за такива боеве да бъде. Окей, благодаря ти. Уважаеми зрители, представих ви един голям войн и мой приятел Нино Бернардо. Thank you.